Чунка! Ники, много страшно! Много страшно е! Снимай надолу. Колко време ще покана? Не знам, мати. 10 минути. Да. Както по всяка вероятност. Толкова колкото това ми накачване. Да? Много страшно. Искаш ли ръкавица? Не. Поне сме на меко, мати. Знаеш колко е твърдо тъпкания сняг? Къде? Колко е твърдо тъпкания сняг? Чай да закривам. Къде е микрофонът тук? Ето го. Микрофонът е по средата. Съм се опулил. Ще съм се опулил така тази камера. Не знам. Май вали или не знам от кого. Вали, да, мати. Тъй, обърках пристъпа на паника с влива на адреналин. Влив на адреналин. Чакай, мати сега. Дръж ключка. Стойно му. Събусни някакви тия стълби. Няма да се пуснем, нищо, мати. All inclusive. Казах вкуснака. All inclusive. О, виж, там има някаква каска с уши. Какво ми пада? Маци, обаче температурата е доста ниска. Тя в тази мъгла е... Те ли да си ме представя? Естествено, Маци. Естествено, не съм баш сигурен. Защото съм с тази батерия, която е. Ага. Сега е толкова малко. Не, че е малко, аз се държа постоянно на зарядна това, ли? Та лека по лека Ами да, си заминава. цикли седи такова. Май надолу, видиш колко видят хората колко. Само не са плати. Класно. Искаме някаква спирка, ама е затрупана от сняг. Да, и тук има още такова машинки за сняг. Значи два различни дни. Сутринта беше слънчево. Слънчево, топло. Да, беше топло. А? Говориш по телефона, но си го спрял на рамо. Коръжния. Виж и други преди нас слизат надолу с това, виж? Не само. Добре, хайде.